Гледате ми леди да не се... Благодаря. Какъв хубав слънчев ден. Прекрасно мръсната ми кола. Кутии с обувки. Камерата е толкова близка. В новият апартамент на Изи, което тя си взе под найем. Кой ти гледа хубав? Никой. Никой? Такова, много добро. О, шит! Аз съм склон в стъкларски магазин. It's okay. Това мирише много яко. Влези ми се, Айде, от тебе да мине. от мене да мине, да. О май гад. Много ми харесва. Също барбекю и... Така, в момента разполагаме с целият този багаж, включително и ето тези. Не съм купила всичко най-необходимо. Да, купих някакви важни работи, обаче, например, нямам кошче за боклук, нито за кухнята, нито за банята, нямам възглавници, нямам спално бельо, нямам някакви такива работи, но всичко е окей. Всичко е окей. В момента часът е 9:16, така че ще ви покажа просто какво съм купила днес. Нещата са доста и в същото време не са никак много, но ще се оправим по някакъв начин. Харесва. Първото нещо от Технополис си взех този адаптер. Така, преминаваме към магазин Теди. Обожавам този магазин. Просто има всякакви работи. Взех си някакви гъби, които много не ми се струват надежни, но все пак. Взех си препарат за тоалетна. Обожавам да Pink Stuff. Имам спрея за почистване. Исках да си взема и препарат за пот, обаче беше отворен. Взех си близалка. Взех си и първата ми свещ, заедно с една запалка. Преминаваме към Пепко, откъдето има 2 торби. Това го взех за банята, защото имам страшно много козметика и неща. И тоалетна хартия мога да слагам, да знам. Взех си ето такава формичка за лед. Дъска за рязане. 2 ето такива бъркалка и шпателка, които буквално перфектно се вписват с кухнята ми. И това, което също доста добре се вписва в кухнята ми, за кухненска хартия. Втория плик имаме ето това, което е за чинии и седи по ето този начин. Незалепващ тиган. И последното нещо, ето това, което е за препарати и някакви такива почистващи работи, което ще държа под мивката. Това е холът от днес.
Сега, затова ми е много интересно, наистина изключително интересно и е доста по-сложно за монтиране. Охо, болчета, жички, гайки. О, да има мини отверчица. Мале топско. Мале, това е мега мръсно. Мега мръсно и гадно. The fuck. Местя се на пода се местя.